Приятели, здравейте! Подготвям вечерята. Всички ще се приберат всеки момент. Обаче аз съм си изготвила още вчера. Чакайте да си затворя шкафовете малко за по-отличен вид. Имам какво да им предложа. Сега само набързо ще им направя една салата. Нея сме яли в Сицилия, като бяхме миналото лято. Естествено не точно в същия вариант, но аз ще ви я покажа сега набързо. И ако си имате примерно една супа топчета, която ви е останала от вчера, или нещо като болб, или нещо постничко, и просто да сложите още нещо хранително към всичко това, тази салата ще ви допадне и е точно за вас. Гледайте, става за 10 минути. Може да бъде салата, а също така и основно ястие. За тази салатка ви трябват някакви доматки. Аз имам чери, с чери става най-хубаво. И стар хляб и малко захтин. В тази сравнително дълбока купа ще си начупя ето тези багетки. Те не са много твърди, от вчера са, но става с пресен, с стар хляб, с какъвто искате. Като бяхме в Сицилия, точно под вулкана Етна, се настанихме в една много симпатична вила. Хазяйката беше млада, по-млада от мене, някъде към 35-6 годишна. И обаче в къщата живееше баба ѝ в една от стаите. То не е стая, цял етаж. И тя като моята баба на времето, много пестелива, защото все пак нашите баби, аз това се отнася и за тази част на света, за Сицилия. Знаете, малко след Втората световна война и хората знаят какво е глад, и затова бабата много икономична, много спестовна, и като ни направи тази салата от стар хляб и направо ни обра всички точки, много вкусно. И сега ще видите, направете си и опитайте да видите колко е хубаво. Хем е салата, хем може да мине и за основно, или ако имате нещо сготвенко от вчерашния ден, пък е малко, това е едно много добро допълнение на вечерята, на обяда. Само че е много вкусно, внимавайте да не преядете. Ето го хлебчето на залчета и тук си слагам зехтин. Някъде около, може би около 2 супени лъжици горе-долу. Е така, го залейте и после с ръчички го разбъркайте. Така да може да отида по 1-2 капчици на всяко залче. С олио също става много хубаво, с масло краве да знаете, че много тежко става, има особен аромат. С зехтин си е най-добре. И след това прехвърляме така на скаричката, само на хартийка, и ще си пека на долно ниво на скаричката на 180 градуса без вентилатор, и ще наблюдавам като почнат да стават златисти и вадя веднага. Ето така. Той баща ми като видя какво ще приготвим там на вилата и казва: това е попара. Ема не е попара. Попара, но сицилианска, така че да внимава да не го чуе мафията. И сега тези доматки ще ги използвам за салатката. Някакви черите съм купувала от магазина, ама вече ще станат на една седмица и трябва да ги оползотвориме. Иначе тези доматки са ни от градината. Не, този не е от градината. Ето тези са ни от градината. Това е малинов ожаровски. Това е някакъв друг червен, който не му знам името. И още малинов ожаровски. Те са по-розови и по-сладки. Но черите още не са ни озрели, а само тези, които са в оранжерията, са ни озрели. Затова и тези черите от магазина отиват в салатата. Сега ще ги измия. И въобще си търсите някакви такива шарени неща да станат. Ето една краставица ще сложа, тя също е от градината. Розмарин имам от градината, но няма да слагам розмарин, ще сложа малко песто от босилек. Така. Хайде сега да ги измиеме. Краставичката е така си го оставих. Тя от градината, така че не ме е страх, защото с нищо не сме пръскали и внедрявали в почвата, така че така я оставих, като нарежда да е шаренко, и въобще салатата колкото по-шаренка, толкова по-красива.
Краставичката е ясна, ама черитата е така, само и махам отгоре и ги оставям цели. Може изобщо да не го махате това. Виждала съм много кулинари приготвят салатата по този начин, без да махат това мъничко нещо на доматчето, където е била дръжчицата. Но когато аз го махна, освен че махам тук по-зеленката част, по-лесно се набождат с виличката и не се налага да ги гоните в чинията или пък в най-така крайен случай да изхвърчат от чинията, докато се опитвате да ги боцнете. Затова най-вече го маха, може да си ги резнете на половинка, както ви харесва. Моите хлебчета вече почват да миришат апетитно. Краставичката е така на колелца. Ма кой както иска де. Тук няма нищо задължително. Важното е да стане пъстро, шарено и вкусно. Жалко, че нямам от тези жълтите чери доматки. Чушката е така. На ивички ще я нарежа. И колко ароматна тая чушка. Колко свежа. Най-летният аромат е аромата на свежа чушка. А най-есения пак е на чушка, ама напечена. Лукчетата в градинката. И какви хубави кръпчета стана. Точно така си ги представях. И малко зеленко. Една шепа шивас. Шиваса е див лук. Този има аромат между лук и чесън, но много елегантно, така не е силен натрапчив аромат. Придава свежест на салатата. Дори и цветово. Стигат залчетата. Ето ги. За чудо и приказ. Моята фурна ги изпече за 7 минути до това положение. Те стават много лекички, страхотни. Оставяме ги да изстинат напълно. Сиренце. Опитвам се така на купчета да го нарежа. Толкова е достатъчно. Ако някой иска още, ще режа допълнително. Слагам сол на вкус. Обаче се отказах от пестото от босилек и просто ще сложа няколко листенца майорана, също от градината. С нея трябва много да се внимава, защото тя има много силен аромат. Приятен, но силен и не бива да се прекалява. 5-6 листенца слагам, макар че трябваше да е най-отгоре, за да се вижда красотата, преди да я разбъркам, но имам друго на предвид за най-отгоре. Сега ще сложа сиренцето, но не всичкото. И внимателно ще разбъркам, за да не се размаже сиренето в салатата. Просто да го разпределя тук-там. Да има и във вътрешната част на салатата да има сирене. Не само отгоре. Ето така. Шива са. И разбира се, няколко маслинки. Хапчетите ще ги сложа, когато направя порциите, непосредствено преди сервиране. Много вкусно. Приятели, това беше от мен за днес. В това видео за кратко се видяхме, но надявам се салатата да ви допадне. Както казах вече, то не е просто салата, а си е направо цяло ядене. За мен това в момента е най-любимата ми храна. От миналото лято до този момент, дойдат ли хубавите доматки, това е храната, която предпочитам пред всички останали. А сега ви пожелавам всичко най-добро и до скоро!